При комунизма имаше една мечта, която също скрепеше всички нас, онова отвъд стената, онова на Запад. Това беше мечтата за демокрация, мечтата за нормални човешки отношения, мечтата да живееш просто свободно и далече по-богато, отколкото при социализма. Някога, през тоталитарния режим, наложен от Съветския съюз в Източна Европа, една част от народите мечтаеше за Запада. Техният духовен елит бяха шепа дисиденти, надарени с сетива за цветове и звуци в живота, различни от тези на властващите. Тези мечтатели отказваха да съдействат на политическата полицейска машина и да участват в медийната пропаганда и манипулация. През 1989 година Берлинската стена се срути и комунизмът си отиде. Ликуването на масите бе вълнуващо, опьянението неизразимо. Най-неочаквано мечтите започнаха да се сбъдват за милиони чехи, поляци, унгарци, румънци, българи. После, Източна и Западна Европа се обединиха от институциите в Брюксел под знамето на Европейския съюз. След ускореното разширяване на Европа до 28 страни, съпротивата срещу Шенген, Европейската конституция и общата валута не спря да се увеличава. Икономическата криза, кризата с еврото, гръцката криза, банковата криза, нарастващата безработица, обедняването на народите, атентатите, ислямът и тероризмът, масовата емиграция, последвани от излизането на Англия от Съюза, предизвикаха раздвоение в Европа. Нашата анкета започва с последната членка на Европейския съюз – България, приета заедно с Румъния, с няколко клаузи за наблюдение през януари 2007 година. Каква е равносметката сега след влизането в Европейския съюз? Корупцията, мафията, разлагането на обществото остана, социалната диференциация се увеличи и всъщност онези щедри субсидии, онази щедра помощ, която ни дава Брюксел, не се оказа това, което официално се представя. Сблъскахме се с демагогията при социализма. Субсидиите реално са цената, която се плаща на местните олигархични елити и производните им политически, да бъдат лоялни към Европейския съюз, към Запада. Това е истина. Недъзите, които не харесвам в Европа, които продължават да бъдат движещата сила, това е алчността. Лошите неща на изток, това, което ние взехме от най-лошото, ограбването на българската икономика, всички негативни страни, продължени от наследниците на комунистическата партия, станаха с мълчаливото съгласие на Запада. Това е изключително брутално. В годишните отчети на Европейската комисия България е най-бедната европейска държава с най-нещастно население. В действителност обаче България е на път да бие рекорда на руснаците по главозамайващото нарастване на милионери, луксозни лимузини на глава от населението и закупени жилища в най-шикозните квартали на западния свят. Кои са новозабогателите и кои са обеднелите? Като държавен служител на Министерство на транспорта, разкрих престъпна схема за продажба на свидетелство за управление на моторни превозни средства. Според мен покровителствено от министър, заместник министър и ръководство на агенция, която се занимава с контрола на целия автомобилен транспорт в България. Държавните служители на Министерство на транспорта бяхме принуждавани под заплахи, характерни за мафията, да продаваме свидетелства за управление на моторни превозни средства на слабограмотни лица, предимно роми и чужди граждани, пребиваващи в страни от Европейския съюз. Парите от тази корупционна схема, лицата, които ни рекетираха, казваха, че трябват за високите етажи на властта.
България може би е единствената страна в Европейския съюз, където престъпни банкери могат да раздават парите на своите вложители, знаейки, че няма да носят наказателна отговорност. Преди повече от 10 години като депутат предложих в наказателния кодекс наказателна отговорност за подобни банкери. За съжаление, законът беше отхвърлен и все още не е приет. Само преди няколко години в България фалира третата по големина банка и бяха откраднати повече от 2 милиарда евро. Все още престъпниците са на свобода. Какви са последствията за онези, които изобличават кражбите или пък разследват изцяло корумпираната система? Бях заплашван. Сутрин на автомобила намирах изрезки на букви от вестници. Ще те убием, ще изнасилим женати. Аз имах две малки деца на 2 и на 4 години. Ще отвлечат децата ми. Няма добра перспектива за правата на човека в България. Местните съдилища по тези причини, които маркирах, липса на подготовка, корупция, странични въздействия, не са готови да осигурят нормална, ефикасна защита на правата на хората в България. Съда в Страсбург, на който разчитахме като някаква европейска алтернатива и надежда за тези, които не са получили справедливост тук, практически фалира. Това е един институционален и морален фалит на една институция, в която вярваха 600 милиона души в рамките на Съвета на Европа. Няколко години съда в Страсбург се оказа буквално затрупан от стотици хиляди дела. Вместо да насочи своя ресурс и енергия към държавите рецидивисти, към държавите, които произвеждаха поводи да бъдат осъждани, които най-масово, най-системно нарушаваха правата на човека, той реши да оцелее като институция, като намали броя на жалбоподателите и на жалбите. Има известна ирония, че България, наричана от гражданите си Абсурдистан, председателства Европейския съюз през първата половина на 2018 година, за да ръководи европейските решения. Ние живеехме при комунистическата идеология, която ясно беше казала: няма народи, няма държави, света върви към интернационална общност на работещите и техните управляващи и така и така нататък. Глобализацията е същото. Интернационализъм в действие, само че не на божовете от Москва, а както аз го наричам, корпоративен интернационализъм, който съсипва държавите, който съсипва националните култури, националността, особеност. Младите, предприемчивите и дипломираните хора, най-голямото богатство на всяка нация, разочаровани от безхаберието на политическите, икономическите, юридическите и медийни елити, напускат родните си страни и се попиляват по широкия свят. Ще бъдат ли методично подменени с едно ново население, хора с друг манталитет, с други традиции, с друга култура и религия? Емигрантите, мюсюлмани са болезнена тема, защото Югоизточна Европа е била буфера, който е спирал инвазията по-назапад. И в този ред на мисли трябва да има разбиране за това, че балканските народи са доста по-чувствителни към темата за емиграцията. Тази битка е в кръвта на дедите ни. България е първата страна по пътя на бежанците към Западна Европа, а моят университет се оказа в близост до бежанския център в Овче купел. Така се срещнах и с Мохамед Далил, майстор на коктейли Молотов, известен още и като терориста от Ансбах, ранил 15 души, самозривявайки се. Но всъщност той се оказа терорист, който се е заклел във вярност на ислямска държава. Той успя да заблуди както мен, така екипа ми, българските власти и всички хора около него. Защото Мохамед
е един от многото терористи, които се представят за бежанци, бягащи от жестока война. Но всъщност те самите носят болка и страдания по света. Елена Йончева е журналист, документалист, депутат в 44-то Народно събрание в България. В един от документалните си филми тя разкрива как се преминава нелегално граничната ограда между Турция и България. От журналистическото разследване се разбира, че корумпирани представители на българските власти помагат на мигранти да преминат през границата с Турция по пътя към Европа. Оградата се минава изключително лесно, с стълби, реже се. Буквално за минути може да премине група от 30-40 души, на което съм и ставала свидетел. Самото преградно съоръжение е направено така, че да изпълнява своята възпрепятстваща функция, действително да забавя мигрантите, но след това в резултат на корупционни схеми, за които сме подали сигнал в съответните органи, тази ограда започва да се строи изключително неефективно. Вложени са много по-малко средства, преди което и самия бъженски поток много лесно я преодолява. Ще дам един пример. Подобна ограда е направена между Гърция и Турция. Струва два пъти по-евтино на гърците, събестойността е два пъти по-евтина, но нейната ефективност е в пъти по-добра. Управляващите казват, че няма никакви нелегални мигранти, които да минават през границата. От съседни държави постоянно връщат мигранти, които са минали през зелена граница, турско-българската зелена граница. Това показва, че има постоянно поток нелегални мигранти, които минават от Турция за Европа през България. След разгрома на ислямска държава се очаква в Европа да се завърнат около 3000 терориста. Най-популярният път за връщането им е през Турция и България. Западна Европа не подценява ли опасността от масовата миграция и ислямизацията, която заплашва Европа? Имайте предвид, че под нас, под Европа, отдолу се намира една Африка, която е с най-голям естествен прираст в света в момента. Това е един континент, който в следващите 50 години му се гарантира някъде около 1 милиард прираст, естествено. Тези гладни тълпи идват тук, не да се интегрират, това друго либерално клише, и да гледат на тази цялата цивилизация като на цивилизация, която подлежи на ограбване и изземване, реквизиране. Всички приказки за равенство, за човешки права, за мултикултурализъм, те биват интерпретирани от тях като приказки за слабост. В концепцията, да речем, на исляма, света се дели много простичко на две. Дарул Харб и Дарул Ислам. Светът на исляма и светът на войната. Ние сме в зоната на войната. Това са първите всъщност реаргардни отряди, които тук, за да се настанят след това тук в тези земи. Те казват следното: вашите жени са наши, вашето богатство е наше, вашия живот е наш. Поради тази причина няма да има никакъв мултикултурализъм, няма да има никаква интеграция. Не се ли унижава Европа пред съседна Турция? Не се ли поставя доброволно на мястото на Димми, плащайки 6 милиарда евро на Ердоган за сметка на данъкоплатците от страните членки на Европейския съюз? Според мен, Турция не изпълнява ролята, която прие да играе. Европейският съюз се оставя да бъде манипулиран от Турция. От 2000 година насам книгите, които съм писал за Турция, са против Ердоган. Днес, след като се освободи от своите противници, като ги вкара всичките в затвора, той показа своята истинска същност на султан и халиф. Той е съперник, в крайна сметка, на Ал-Багдади, шеф на ИДИЛ, само че е политическа институция, избран демократично. Но целите на мюсюлманските братя, на Ердоган, на ИДИЛ, на Ал-Кайда, на турските ислямисти или пакистанските ислямисти, малко или много уважавани било терористи или не, целта е еднаква – да завладеят останалата част от човечеството и наложат шерията и халифата. И господин Ердоган в днешно време е най-могъщият султан и халиф в мюсюлманския свят. Това е много опасно, защото това, което той иска, е гражданска война в Европа между мюсюлманите и местните хора.
В Гърция търсихме бежанци, оцелели от войната и успели да стигнат до европейска земя. Жители на Кавала ни насочиха към близкия къмпинг. Собствениците на къмпинга, православно семейство, ни умоляваха да не снимаме. Причината за страха бе, че бяха подслонили и скрили в къмпинга десетина християнски семейства от Ирак, за да ги спасят от насилието на мюсулманите, което се упражнява върху тях дори тук, на европейска земя в Гърция. Стигнахме до Гърция, защото Исус така е решил и Бог така е пожелал за наше добро. Настаниха ни в лагер, където мнозинството са мюсюлмани. Отнасяха се грубо с нас, защото сме арабски християни. Постоянно ни тормозиха. Защо носиш кръст? Защо не приемаш исляма? Защо не се откажеш от религията си? Нашата е по-добра. Ние сме безсмъртни. А вие ще отидете в ада. Няма особено голяма разлика между България и Румъния. И двете държави са считани за лошите ученици на Европейския съюз. Икономиката на Румъния е все още в ръцете на олигарсите, въпреки пробуждащото се в последно време правосъдие. Очаквах повече промени. Нещо по-радикално. Даже в политиката, в медицината, в образованието, корупцията продължава да съществува. Шокиращо е, че този проблем все още не е решен. По-амбициозните хора и със способности търсят по-скоро реализация в чужбина. Румъния днес е загубила около, не знам с точност, но поне около 5 милиона. В момента Австрия има исторически шанс да спре или поне да определи посоките на масовата емиграция и да изиграе водеща роля за Германия. Според мен Австрия трябва да действа като Орбан в Унгария, който през 2015 година успя да спре още по-катастрофално развитие за Европа, дори да я спаси. Австрия трябва да търси съдействие от страните от Вишеградската четворка. Това ще има решаващо значение. Има два аспекта, които трябва да се следват, които са съществени за бъдещето на Европа. От една страна спирането на масовата емиграция, т.е. абсолютното и прекратяване, а от друга страна спиране на системната миграция. Австрийската подкрепа в тази област е доста силна, тъй като австрийците все повече понасят върху себе си последиците от масовата емиграция. Достатъчно е да се погледне статистиката или криминалните хроники за престъпленията и изнасилванията, извършени от търсещите убежище. Началото на Вишеградската група датира от срещата на кралете на Бохемия, на Унгария и на Полша през 1335 година в едноимения замък и унгарски град Вишеград на брега на Дунава. През 1991 година, след разпадането на Съветския съюз и края на студената война, държавните глави на Унгария, Полша и Чехословакия решават да се обединят и да започнат процес за европейска интеграция. От три членки стават четири, след като през 1993 година Чехословакия се разделя на Чехия и Словакия. През 2015 година Вишеградската четворка излиза с единно становище относно разпределянето на емигрантски квоти в Европейския съюз. Тези четири страни влизат в тясно политическо и икономическо сътрудничество, за да затвърдят общата си позиция, защото не вярват в западния модел на мултикултурно общество.
На събиране в Будапеща през март 2018 представителите на парламентите на Вишеградската група Унгария, Полша, Словакия, Чехия затвърждават намеренията си да защитават заедно своята политика в Европейския съюз, давайки независима роля на националните парламенти в защита на европейските ценности, считани за християнски ценности. За разрешение на демографската криза те предлагат политика, която да подпомага раждаемостта вместо масовата емиграция, налагана от Брюксел, Париж и Берлин. Представителите на Вишеградската група се обявяват в защита на една истинска алтернатива за Европа. Вишеградската четворка реално е пример за стабилен съюз на регионално ниво. Страните имат общи ценности, почти еднакъв начин на живот и мислене, с еднакъв манталитет, но преди всичко имат обща съвременна история. Втората световна война и комунизмът са преживяни по подобен начин. Нанесените травми, положителните и негативните последици обединяват и свързват тези страни. И всичко това им дава еднаква представа за това какво е Европа сега и какво трябва да бъде. Ето защо днес Вишеградската четворка е влиятелна група, ръководена от Орбан, който е нещо като Шарл Дьо Гол на Централна Европа. Но не като влиятелен водач на Франция, а като ръководител според обстоятелствата на нещо като съюз в съюза. Това е съюз на страни с сходна история, с еднакви интереси и проблеми и се опитва да създаде един съгласуван и стабилен блок, за да може да въздейства на политиката и в крайна сметка да промени политиката на Европейския съюз и го спаси, ако е възможно. Много политици от Западна Европа отправиха остри критики към Унгария и останалите страни от Вишеградската четворка за позицията им по въпроса с имиграцията и отказа им да вземат участие в схемата за разпределение на бежанците, при условие, че получават европейски помощи и не трябва да се оплакват. Ez az álláspont, ennek nagyon rossz visszhangja van Magyarországon, és hát mondjuk Lengyelországban és más visegrádi országokban nem meglepő módon, hiszen ez úgy csapódik le. Това бе лошо прието от Унгария и Полша и от другите страни на Вишеградската група, които се питат дали при условие, че получават пари, то това означава, че не трябва да оспорват взетите решения или квотите, чиято легитимност е под въпрос. Защото са гласувани от вътрешните министри, а не от Европейския съюз. Ez nem csak egyébként a magyar kormány mondta ki, hanem például a német uniós biztos Günther Oettinger is beszélt arról. Тези критики не идват само от унгарското правителство, но от еврокомисара Гюнтер Йотингер. Според него, въпреки че Унгария и други източноевропейски страни получават помощи, то голяма част от тях крайна сметка се връщат в немската индустрия, така че не е необходимо тези страни да бъдат заплашени с премахване на помощите. Az Orbán kormány alapvetően egy pragmatikus politikát folytat Oroszországgal szemben. Правителството на Орбан води прагматична политика спрямо Русия. Критикуваните страни по отношение на Русия виждат тези отношения с Русия като приятелски отношения. Ако не и нещо повече, докато политиката, която се води с Русия, е преди всичко плод на прагматични взаимоотношения. В действителност става дума за икономически и търговски връзки, а не за идеология. От друга страна, трябва да се отбележи, че опозицията в Унгария доста критикува Русия и водената от нея политика. Но ако те бяха на власт, рано или късно щяха да осъзнаят нуждата от тези прагматични отношения. Докато Унгария спазва евроатлантическите договорки и съюзът и със САЩ не е поставен под въпрос,
То е в нейен интерес да поддържа открити и балансирани отношения и с друга велика сила. Чешкият пазар предлага работа. Имам нужда от работна ръка, но трябва повече да се отвори към Източна Европа. Хора, с които имаме сходна култура. Много хора от други страни желаят да дойдат, но ние не ги искаме. Европейският съюз ни налага определени неща, но това не е правилният подход. Трябва да се води диалог, да изслушат страните от Централна Европа, от Вишеград. Бившата министър-председателка на Полша Беата Шидло каза, че нейната страна никога няма да приеме този шантаж, нито пък да й поставят условия. Ясно заявяваме, че водената до момента миграционна политика от Европейския съюз не даде никакъв резултат и трябва да си извадим поуки. Les principaux reproches que l'Union européenne fait à la Pologne concernent bien entendu tout d'abord la question. Основният упрек на Европейския съюз към Полша е свързан преди всичко, разбира се, с емигрантите. Търсищите убежище хора, които идват нелегално от Гърция и Италия. И Полша, както и другите страни от региона, Унгария, Чехия, Словакия, също отказват да ги приемат. По какви причини? Защото знаят, че това ще се превърне в постоянна практика. Не става въпрос само за тези 7000, но преди всичко поляците не искат да им се налага политика, която е в ущърб на държавния суверенитет. В европейските договори не се предвижда Европейския съюз да определя квоти за отделните страни. Всяка държава трябва да решава сама за себе си. Това е първото нещо. Втория упрек, това е отношението към атентатите и независимостта на правосъдието. Партията ПИС, за която масово гласуваха поляците, изпълнява предизборното си обещание не само за промените в правосъдието. Европейската комисия иска в крайна сметка да изиграе ролята на Конституционен съд и определи кои закони съответстват на полската конституция. Същественият проблем е, че политиката, водена най-вече от Унгария и после от Полша, е в разрез с тази на доминиращите европейски догми. На комисарите не им харесва, че се връщаме към върховенството на държавната власт. Партиите Фидес в Унгария и ПИС в Полша са консервативни партии с политика за раждаемост и индустриализация, която впрочем е доста успешна. Миналата година Полша създаде 2/3 от новите работни места в Европейския съюз в индустриалния сектор. Несъгласието на Вишеградската четворка с Брюксел, иначе казано Полша, Словакия, Чехия и Унгария, е разбираемо с оглед лишаването им от суверенитет от тоталитарната система на Съветския съюз, който открито им налагаше ограничен суверенитет. Тогава се наричаше доктрината Брежнев, след нахуването в Чехословакия през 1968 година. След като си върнаха независимостта след падането на стената, тези държави днес са изправени пред почти същата практика, но този път наложена от Брюксел. Напълно разбираемо е тяхното негодование и противопоставяне. Разбираемо е идването на власт на националистическата партия в Полша. Или на партията на Виктор Орбан, който, трябва да се припомни, е един от големите дисиденти по време на съветския режим. Напълно разбираеми са и другите не толкова ясно изразени, но също толкова значими промени и в други страни.
Не трябва имиграционните проблеми да са водеща тема в Европа, а тяхното разрешаване. Как да се реагира човешки? Това е основният въпрос. И трябва да постигнем съгласие по него. Трябва да сме солидарни едни с други и готови да помогнем на останалите. Ако не става така, то Европейският съюз да намали броя на членките, да се разделим с онези, които не искат или не могат да участват. Нашето пътуване е към края си. Вече сме в страната на мечтите ни, Франция. Страната на просвещението, на богемството, на правата на човека, на демокрацията. Alors, moi je pense que le grand problème de la France aujourd'hui, c'est avant tout. Считам, че големият проблем на Франция днес е обедняването. Има все по-малко перспективи за печелене на пари и коректен стандарт на живот. Това се проявява чрез болезнени за страната теми, като напускането на селата и на малките градове, където магазините затварят един след друг. Или пък чрез болниците, където не сме така добре обгрижвани, както преди години. Цените на всичко поскъпнаха. На влакове, на таксита, на дрехи, на храната, на ваканциите. Нарастващият процент на масата безработни също спомага за депресията, която все повече обхваща французите. Доста други европейски страни споделят същата съдба. Това е благодатна почва за развитието на всякакъв тип популизъм. Този, който се учи в университетите от години. Какво се е променило в родината на свободата, равенството и братството? Представата ми за французите винаги е била, че са символ на интелигентни, на културни, възпитани, на финни хора. Сега, когато съм тук, представите ми се сродиха. Преобладаващото население са емигранти от арабския свят и население характерно за африканските страни. Недоумявам защо тези хора не отидат в страни близки до техния език, обичай и религия. Недоумявам защо французите допускат това. Бях на 20 години, когато мечтата ми се сбъдна и дойдох да живея в Париж. Тогава не можех да си представя, че случващото се днес ще бъде крайно различно. Че няма да мога да вляза в някои заведения, защото съм жена, или че няма да ми подадат ръка за поздрав само и единствено, защото съм жена. По това време беше немислимо да си представя всичко това. Жак Сапир е ръководител на изследвания в областта на социалните науки, икономист, специалист по европейските въпроси и Русия. Автор на книги, сред които Еврото срещу Франция, Еврото срещу Европа. Има три очевидни проблема. Първият е свързан с суверенитета на правителството или по-скоро с липсата на такъв, поради броя на приетите наредби от Брюксел. Истинско объркване между суверенно управление и отстъпление на върховната власт. Има и друг проблем, свързан с концентрацията на основните медии, показваща липса на демократичност в политическия дебат. Можем да кажем, че част от пресата е приела тоталитарните методи. После има и друг, трети проблем, който е резултат на зараждането на неравенствата. Дори самото им съществуване е опасно за демокрацията във Франция. Жан-Ив Люгалу е бивш евродепутат, интелектуалец, есеист, основател на Полемия, дискусионна група, действаща предимно в интернет в областта на паралелната информация.
Автор е на множество книги, сред които «Имиграцията е бедствие. Какво да се прави?», «Медийна тирания. Убийци на информация». Официалната пропаганда ни казва, че имиграцията е шанс за европейските страни. Но истината е, че предизвиква катастрофа на работния пазар. Катастрофа за заплатите и най-вече катастрофа за сигурността. Най-голяма е обаче опасността за европейската идентичност. Хората, които идват, не се припознават в европейските ценности и традиции. И се опитват да ни налагат начин на живот, който е тотално различен от нашия. Ерве Жован е писател и икономист, председател на Eurogroup Consulting, автор на десетки книги, сред които «Голямото разделение», «Глобализираният запад», «Рухването на света». С Брексит англичаните реагираха, казвайки: «Трябва да възстановим границите». Припомниха ни, че ако една страна не пази границите си, то тя вече не е суверенна. Франция все още суверенна държава ли? А Германия, Унгария, България, Полша суверенни ли са? Те със сигурност не са, ако не могат да определят кой да пребивава на тяхна територия, кой има право на гражданство и при какви условия, и самостоятелно да решават условията. Защо мигрантите, повечето от които са мюсюлмани, не се опитват да отидат в богатите петролни монархии от Персийския залив, които не са толкова пренаселени? Емиграцията е основен проблем не само във Франция, но и по света. Смятам, че това е едно голямо политическо лицемерие с огромен политически и икономически залог. Докато падат бомби, ще има бежанци. Докато се пролива кръв, хората ще бягат от страните си. Трябва да си зададем правилните въпроси. Защо тези държави са атакувани? Защо бежанците идват при нас? И какво ще правим с тях? Всички знаем, че те са икономически залог. Знае се за тайно подписване за газопровод, който трябва да мине през Сирия. И това е проблем. И всичко това, за да се избегне монопола на Путин върху газта в Европа. Александър Делвал е политолог, есеист, автор на книгите «Защо днес убиваме християните? Новата християнофобия и истинският враг на Запада». Има фанатичен ислямизъм в мюсюлманските страни. Шарията се налага все повече. Християните са преследвани по два начина. Нелегално, чрез терористи или чрез самите държави, които все по-често налагат шариатски закони. И това е ежедневие за християните в мюсюлманските страни. Изповядват ли вярата си, държавата ги осъжда на доживотен затвор или на смърт, или пък биват избивани от ислямистските групировки. Най-често, както е в Египет, убийците на християни дори не се осъждат. Наистина е ужасна съдбата на християните в Ориента. Иван Риофол е журналист в Фигаро и есеист, автор на книги, включително на «Разпокъсана идентичност», «Не докосвай моята Франция» и «Настъпващата гражданска война». Приближаваме се към гражданска война поради две причини. Първо, защото не искаме да я видим. И второ, друго общество е настанено в миграционните центрове. Най-лошото решение е просто да не правим нищо. Защото ако не правим нищо, ще се ислямизираме и войната така или иначе ще настъпи. Защото тази тоталитарна идеология не търпи различието. Решението е да се приложи сила. Като казвам да се приложи сила, нямам предвид военна, имам предвид словесна, юридическа и легална. Държавата трябва да наложи спазването на законите от малцинствата. Както преди падането на стената на изток, така и днес във Франция се наблюдава една определена форма на дисидентство. Не знам какъв е бил животът на дисидентите в Източна Европа, но във Франция е трудно да си кажеш мнението, ако не си политически коректен и не държиш конформистка реч. Дисиденти има сред журналистите, които говорят от името на мълчаливата Франция, но те са малко и аз съм един от тях.
sont assez peu nombreux et j'en fais partie. Какво е значението на думата враг? Това е този, който посяга на населението, територията и управлението ни. Този, който атакува нашите институции и начина ни на живот. Напада ни на наша земя и на нас се удари върху нашите институции и ценности. Това е враг. Русия не атакува фундаменталните ценности на Франция. Не напада наши територии и не настройва гражданите на страната срещу институциите. Русия просто не е враг. Русия, това е една друга Европа. Русия дава алтернатива за човешкото живеене, за човешкото битие. В този смисъл, опитите да бъде отделена Европа от Русия са всъщност опити Европа да бъде убита. И това не е никак случайно. Защото когато европейския ресурс и руския ресурс, руския дух, не само материален, но интелектуален се срещнат, то тогава се задава въпрос какво прави Америка в Евразия. В този смисъл Европа може да оцелее само в стратегическия съюз с Русия. Трябва да се разбере, че Русия е част от Европа. Разбира се, не е член на Европейския съюз и никога не е искала да бъде, но е неразделна част от Европа. Когато сте в Москва или в Санкт-Петербург, вие сте в един европейски град. Това е очевидно. Европейският съюз е зависим от Русия в някаква степен, дори и технологично. Защото в Гвианския космически център в Куру се изстрелват не само ракети Ариан, произведени в страни от Европейския съюз, но и руски, които носят европейски сателити. Des fusées russes et ces fusées russes, elles emportent très souvent des satellites européens. Владимир Федеровски е бивш дипломат, считан е за съучастник в перестройката, най-издаваният руски писател във Франция, автор на множество романи и носител на литературни награди. Изцяло подкрепям идеята за взаимен диалог, съобразявайки се с националните интереси. Да се избягва да се демонизира Русия, да се разбере, че руският народ е изцяло и взаимно свързан с Запада в тази дълга и трудна война, която се води от ислямството. Откъсването от Русия с измислен исторически контекст, сега, когато голяма заплаха дебне всеки момент от всякъде, е неразумно. Глупаво е да се мисли враг в лицето на руския народ. Пълна глупост е. Ясно е, че днес Европа е разделена. Не просто на северна и южна, това вече съществува, но е разделена на западна и източна. Не смятам, че народите искат Европа да се разпадне. В един идеален свят би трябвало да има европейско общество, европейско правителство и европейски парламент, избирани чрез преки избори и една европейска политика, може би по-ясна. Днес Европа живее нов икономически тоталитарен режим, според който икономиката трябва да направлява света. Дори правата на човек трябва да й бъдат подчинени. Традициите, вярванията, нравите, цивилизацията, културите, всичко това да бъде унищожено в името на личното право. Това чудовище на ничия земя, което не иска да си отиде, роден от никъде, дошло от никъде. Този европейски проект в този му вид е изчерпал своя ресурс. Той го е изчерпал, тъй като той е мъртво роден. В този смисъл ние наблюдаваме една закономерна смърт. А е закономерна поради простата причина, че това, което се представя за Европейски съюз, за Обединена Европа, не е нищо друго, освен една идея за реализация на интересите на транснационалните елити. Ако питате мен, Европа не трябва да бъде представител само на интересите на капитала, а и на интересите на гражданите. Какъв може да бъде Европейският съюз утре? Моята представа за Европа е, че тя се състои от хора, които да могат да пътуват, да се интегрират в чужбина, било за няколко години или за винаги, но запазвайки тяхната култура и произход. Бъдещето на Европа зависи от самата нея, ако се събуди.
За сега Европа е в голямо сънно състояние. Трябва ни Европа на нациите. Богатството и различията на нациите са нещо, което не можем да отричаме. Моята мечта е да премахнем тази олигархия, която е изцяло извън живота на хората, която ни тормози, да се върнем към нашите европейски и френски корени. Мечтая за една Европа, в която можем да пътуваме свободно, можем да работим свободно, да учим свободно. Мечтая децата днес да имат бъдеще. За да имат бъдеще, трябва да има работа. Трябва всяка страна да се възстанови икономически. Трябва да се подчертае, че Европа не е Европейския съюз и Европейският съюз не е Европа. Европейският съюз е институция, която обединява определен брой държави, но не и всички. Има страни, които са в Европа, но не са членове на Европейския съюз, като Норвегия, Швейцария и така нататък. Но ако искаме да имаме една добре функционираща Европа, трябва да се признае правото на нациите, да се признае правото на народите сами да се управляват и тогава ще можем да възобновим приятелството между нациите. Ако искаме да имаме една идея за Европа повече от Европейски съюз, то е задължително да се разбере, че суверенитетът на една държава не може да бъде обект на преговори. Que la souveraineté des États ne peut être négociée. Да си европеец е да си част от европейската цивилизация. Европа не е организация на Брюксел, нито парична единица или централна банка. Не е глобализирано пространство без граници. Европа не е Африка, а още по-малко ислямска територия. Европа не е синоним нито на грозота, нито на изкуство. Европа е континентът на европейците. Европа е европейската цивилизация. Европа е хилядолетна история на 700 милиона европейци. Европа е идентичност. Европейска и християнска цивилизация. Европа е гръцките храмове, римските акведукти и театри, параклисите, готическите катедрали, ренесансовите дворци, големите площади, манастирите, бароковите църкви, класическите замъци, съвременните сгради. Европа е необитаемите брегове, величествените планини, тихите реки. Европа е любов към природата. Европа е изкуствените ландшафти, тучните горички, терасовидните ливади. Европа е плодородна земя на ябълки, на маслини, на лозя и на хмел. Европа е героите, които я защитават векове наред. Леонидас и неговите 300 спартанци, които спасяват Гърция от персите. Сципион Африкански, който опазва Рим от картагенците. Шарл Мартел, който отблъсква арабската инвазия. Готфруа Дьо Бойон, предводителя на кръстоносния поход до Йерусалим. Фернандо Д'Арагон и Изабела Кастилска, освободителите на Гренада. Иван Грозни, спасявайки своята Русия от монголските ханства. Дон Хуан Австрийски, победителя на Османската империя в битката при Лепанто. Европа, това са святи места. Пантеонът, площада Сан Марко, базиликата Свети Петър в Рим, кулата Белем, Сантяго де Компостела, остров Сен Мишел, кулата в Лондон, Бранденбургската порта, кулите в Кремъл. Днес Европа е болен човек за света. Тя е обвинявана, колонизирана, изтощена, но това не е нито фатално, нито дълготрайно. Да спрем разкаянието, да намерим нишката на вековната ни памет, да чуем надеждата в посланието на Доминик Венер. Вярвам в специфичните качества на европейците, които временно са задрямали. Вярвам в тяхната силна индивидуалност, изобретателност и пробуждаща се енергия. Пробуждането ще настъпи. Кога, не знам. Но не се съмнявам в това пробуждане.